В началото мислех, че това е някаква шега и два пъти я помолих на комисията да оттегли предложението. Не, колеги, това е воинстващата некомпетентност, която винаги е воинстваща. Която иска на всяка цена да наложи нещо, колкото и глупаво е то, колкото и ненужно. Господин Иванов не я интересуват нито колко души ще бъдат затруднени в работа си, нито колко души сега или след година ще имат нужда да си сменят личните карти. Не интересува да го наложи. То не е убеждение, то е налагане. И ако тази глупост мине, считайте, че ще има и други. И уважаеми колеги от Единни за промяна, ако вие всеки път отстъпвате на налудничеви предложения само и само за да няма скандали, то просто разрушавате себе си като личности и обезмисляте целия общински съвет тук. Защото е наглост, когато говориш за прозрачност, но не публикуваш 15-годишния договор, който си изключил с чистотата на сайта на общината. Или може би договорите с Marine International. И ние търсиме и търпиме непрекъснато тези и тези неща, само за да минават и да бъдат спокойни нещата. Не може да се продължава така. Не може да се работи така. Не може едни винаги да са по-прави, а другите или да грешат, или да са некомпетентни. Не може така да се работи. Чудех се дали да отвориме тая глупост и хумълком, или просто да кажем какво мислим. Това е опит да видят докъде стига търпението. Няма обсъждане. Не е минало през никакви комисии. Не е направено нищо. Мнозина от гражданите изобщо не знаят, десетки ми се обадиха. Някои искаха да си изкажат нещо, бяха пропуснали срока, за да подадат заявление, за да го направят. Не ги интересува гражданите. Интересува ги собственото его. Интересува ги да ни наложат нещо. Това е отношение. Не мога да търпя това отношение, колеги. Вие, ако искате, го търпете. Благодаря.